в най-мили чувства. Да. А че нещо си търсиш? Без работа съм. Не съм още пенсионер, още една година ми трябва за пенсия. Какво си търсиш? И нещо железа, ако ми падна, да карам на пункта, да взема 4-5 евро, да си купа храна, да си една пица, една бузичка да пина, да крепим душичка. Ти с какво се занимава? Кога бяха фермите, овце ферма, край ферма, от селата, аз съм врачани. Бех много добре, ама кога си бех със семейството. След това ние се разбихме на моята жена. Сега съм си сам. Съжалявам да го чуя. Всеки заслужава другар в живота, надявам се да си намериш. Без половинка не става. Аз помагам от най добри хора. За мен е важно хората да сме единни, да се подкрепяме, защото в крайна сметка всеки един човек може да изпадне в нужда и трябва да си помагаме. Радвай се, че те срещнах, как се казваш? Секо. Влади съм аз. Ще ти помогна от мен добри хора с каквото мога. 250 евро ще. Съм очаквал, че така ще ми съжалиш. Просто ми е много тъжно така и много се радвам. Виж, аз не съм те съжалял, не го приеми така. Напротив, аз го правя от сърце. Семейни сте, нали? Да. Така пожелавам от Бог, от сърце, да са живи здрави децата ти, женати и на добрите. Не се притесняй. Сповядай. Мерси. Жив и здрав. И Всичко ти. най-хубаво ти желая. Винаги с теб да се срещаме, да си поздравлявам. И аз ще се радвам винаги да срещаме, да се поздравявам, да си помагам. Жив и здрав всеки. Чао. Жив и здрав и ти. Благодаря ви отново от сърце, че заедно подкрепяме хората. Всеки, който иска да се включи, може да го направи чрез сметката и линковете, които се намират в информацията на профила.